Ега заврите в песък ега, куче да ви ебе майката. Това е на язовир Жребчево. На закриването. Това е втората. Пролетно почистване на язовира. Да. Да, банкар, ева да видиш как чистиме, братле. Е, това тук е първата. Ще и драснеме клечката. Мрежите са пълни с костур, червеноперка, ли е бабушка, ли е муронаж, сулки. Да, ето тук може да видите муронаж. Е, она там шляпа. Е, там е една червеноперка. Голяма. Абе, грозна картинка.